Най-новите модели лаптопи, най-надеждните и изгодни настолни компютри и всичко за тях ще намерите в магазините на Speed Computri. Пазарувайте сигурно и безопасно онлайн на speedcomputers.biz. Speed Computri. Най-бързите компютри са при нас. Здравейте, приятели на Speed Computri във Facebook. Казвам се Денка Хикова и съм менеджер маркетинг и реклама в Speed Computri. Дойде денят, в който най-сетне ще изтеглям победителят от томболата, която Speed Computri организира преди Коледа и Нова година. Победителят в томболата ще спечели ето този лаптоп Lenovo G560. За участие се записаха повече от 1000 от вас и едва събрахме имената на всички в тази купа. Сега ще изтегля едно от тези имена. И така, участникът, който печели, вълнуващо е. Янко Янков го чета. Янко Янков. Да, изписано е на латиница. После камерата ще ви го покажа отблизо. Също така решихме да изтеглим и две резерви при евентуален проблем с профила на човека, който вече изтеглихме. Двете резерви. Мария Топарова. И другата резерва за лаптопа. Николай Арнаудов. Честито на тримата печеливши, защото двете резерви печелят бежична мишка Logitech M180 с Nano Receiver. Също така, за да зарадваме повече от вас, екипът на Speed Computri реши да дадем и награди на още 5 човека. Това е талон, който ви прави VIP клиент на Speed Computri и ви дава възможност да закупите всякаква, каквато желаете вие стока от магазините на Speed Computri с 5% отстъпка. И така, тези, които печелят талон за 5% отстъпка от магазините на Speed Computri са Калина Петкова. Тук изпаднаха листчета. Румяна Тодорова. Аделина Вачева. И скърнаха ли? Не, още. Татяна Василева. И последният участник, който печели талон за 5% отстъпка от магазините на Speed Computri, е Ива Фазлова. Честито на всички печеливши. Сега ще ви ги покажем с камерата. Победителят и човекът, който печели лаптоп Lenovo G560, Янко Янков. Двете резерви, които печелят бежична мишка Logitech. И 5 човека, които печелят 5 дами са те дори, които печелят талон за 5% отстъпка при покупка от магазините на Speed Computri. И така, по-късно ще ги публикуваме в листата ни в
на страницата ни във Facebook. А сега Speed Computer реши да зарадва и още 4 от вас, които ще спечелят талон за 5% отстъпка и една малка, красива Packard Bell бяла мишка, бих казала дори сувенирна мишка. Тези 4 човека бяха много оригинални в постингите си по време на томболата. Това са Иван Христов, който е написал желанието си да спечели лаптоп в стихове, полиглотът Станислав Стефанов, поетът Димитър Марков и Иван Маринчев. Честито на всички печеливши!